Знаете ли, че на ориза в Хепи слагат натриев глутамат или E621, а ефекта му е като при използването на наркотици, понеже ни кара да се пристрастяваме към храните, към които е добавен. Затова сега ще направим същия ориз с яйца и зеленчуци като от Хепи, само че без натриевия глутамат, който е също толкова вкусен, гарантирам ви. Оризчето е един път. Малко сол. Малко зехтинче. Чукваме 4 яйца. Малко сол. Ориза вътре. Зеленчуците вътре. Малко черен пипер. И оризчето ни е готово. А за десерт ще хапнем едно кокосово парче на Фицпо. Топ десерт. Двете ми книги имам над 180 брутално вкусни рецепти, като наистина най-уникалните съм оставил за там. Ако искате да сте в такава форма, може да си вземете златните правила за отслабване, с които получавате подарък в Fasting ръководството, в което обяснявам как да поддържате